И здравейте, монстъри! Аз съм Турбо123, с мен е Пълпа Монстър, Пълпа, и днес ще направя една томбулка. Кажете хиляда. Само един момент. Така. Кажете. На YouTube. Кажете хай на YouTube. И хора, това е томбулката. 12 фулсета е то. 12 фулсета кита SMS админ. 2 меча е така, Sharp Fire 2, 2 SMS админ Брадви, стак регове и специално 40 000 от мене. Така хейски, стренчки, файерки, редженки, спидки и 4 стака голденки. Хора, това беше от мене. Кажи Боба на YouTube. Боба. И чао!